Здравейте, хора. Искам да помогна малко. Колкото може. Толкова за да бъде. Думата, самата дума, помощ. Когато човек каже помощ, вече е фатал. Не, нека се говори истина. Аз няма да манипулирам тук да лъжа. Вие си го оценете сами после, ако искате. Вижте дали е истина, дали е лъжа. Лампа. Ти се си жертва. Видите ли какво казах? Жертва. Лампичка, просто лампа. Така. Това, което ти казват другите за теб, не си ти. Колкото ще да се вярва или да се вярва, ще го казват двете форми, защото има хора, които не съзнават още това нещо. Така. Не си ти. Аз не съм аз. Сега ще ви дам примери. Аз зато много обичам да показвам с примери. Не съм онзи, който ме наричат. Не съм. Но винаги съм вярвал, че съм този, онзи, глупак, идиот. Глупак вече го казах. Нека го кажа още един глупак. Ето, виждате ли? Това е мозък. Тук работи нашия мозък. Той помни. Естествено. Има памет. Тук ще влезем в паметта. Памет. Помни, вярва и иска. Как може да искаш илюзия? Само питам това. Да, мога да искаме. Поради тук ще намесим по вселенски закони. Тук това е интересно, затова ще го раздробя това видео. То се е видео. Вселенски законите. Не може да искаш нещо, което нямаш. Или той каза друг закон. Поискай го, па ще го имаш. Да, ще го получиш, но ще го загубиш. Който ме разбрал, не знам. Аз казах, че говоря малко така. Да се знае. Осъзнатост идва следващото. Това е друга вече форма. Осъзнаване. Моят начин на осъзнаване е да го преживея. Така се случи просто. Така се случва. Затова помагам. Нека да ми се смеят колкото искат това видео. Ще бъде дадено и пуснато. По пътя на болката. Болка. Казвам болка. Преживяно. Какво да било. Всеки с неговото си. Примерно любовта. Като най-често срещаното. И какво? Друга любов няма да дойде? Ще дойде. Винаги. Ще дойде, ако трябва да дойде. Това е уточнение вече. И какво? Тайната. Къде е тази тайна толкова скрита? Така. Скрита ли е? Нищо не е скрито. Подсъзнанието знае всичко. Който чел книгата знае. Тук за хората, които са чели. Нищо не е скрито. Ще дойде. Истината ще дойде. Дали ще е под формата на любов. Тук малко да звуча като философ, ама да звуча като ща, не ме интересува. Пияница, алкохолик. Какво не съм наричан аз? Това ми е писнал вече. Толкова ми е втресено, че въобще не връщам внимание. Аз знам какво говоря. Каза за себе. Ама едно знам.
Помнете, това, което е минало през мен, е минало през друг и ще мине през друг. 100% го казвам, гарантирам. Тук ще ударих билката, тук енергиите върват за всекъде. Сега нека да се смеят, ще им позволим. Мъничко ще дам един аванс. Тук ще направя малко удар. Гледайте само. То се случи вече. Ето. Его. Да ги заболи главата, да понесат дадена болка мъничка. Мъничка е 1/100 от моята. Дали ще понесат? Има хора, добре казано, няма да понесат 1/100 болка. При положение, предизвикано от друг човек. Готов е. Сега даденият човек нека да се яви на хоризонта. Ще се яви там на хоризонта, няма да го показваме. То не е нужен вече. Тотал. И ще ви дам и ще покажем. Думите вече изчезват, значи е така. Това е. Помнете само това. Бъди истински човек. Не крий нищо в себе си. Бъди. Даже там звучи песен. Бъди, де съм погрешила. На Драгана Миркович. Просто рато с кабра не мога да снимам. Ще да се секна, ако това не е секнато. Не забравяй, че съм единствена. Не си единствена. Има други. Има избор в живота. Благодаря на всеки човек, който се абонира за канала и който не се е абонирал, който е гледал. Въобще за мен няма никакво значение. Никога не съм правил нещо за пари. Пари си имам. Не е това идеята. Това е.